Тази седмица извършихме първата крачка от началото на Велики Спасителен пост. Подготвихме се чрез пост, молитва, изповед, покаяние за приемането на святите Христови тайни, тялото и кръвта Христови. Пресъществени по времето на Святата Божествена литургия, хлябът и виното се освещават и стават тялото и кръвта Христови. Приемаме ги, за да очистим и телата, и душите си, да получим животворното Божие въздействие върху нас, чрез приемането на светите тайни. Готвим се 7 седмици за посрещането на Христовото възкресение. Най-великото събитие в историята на човечеството. Защото Бог ни даде най-големият пример на смирение, именно Неговият единороден Син, Господ Исус Христос, да се роди чрез жена девица в човешка плът, да живее тук на земята, за да ни покаже първо пример на смирение и второ, че Той е Божият Син, че Него трябва да вярваме и да се надяваме и че Неговото учение, което Той в продължение на 3 години и половина проповядваше сред израелския народ, е истинското учение на света, което стои над всички други учения и че в него само можем да бъдем спасени. Когато започват постите в Светата Църква, в много български медии, било вестници, писания, телевизии, радиа, започват различни полуграмотни в църковно отношение хора да оценяват какво представлява постът, колко е здравословен за нашите тела, като ни съветват, разбира се, и да не прекаляваме, защото може да се разболеем и прочие. Да, наистина, има тежко болни християни, които не могат да постят през целият Христов пост, но всеки един може и най-тежко болният, макар и един ден, или 3, или повече, да пости според своите сили и възможности. Светата Църква разрешава на тези, които са болни, тежко и немощни, да постят по-малко, за да могат и те да се причастят с тялото и кръвта Христови и да станат едно с Христа. Никой от тях обаче не ни обяснява, че този пост, колкото да е здравословен за нашите тела, той е на първо място здравословен за нашите християнски души. И че постът не е диета. Постът е упражнение на нашата воля, на нашата вяра, на нашето смирение пред Бога. И когато ние по този начин пристъпим към поста, той тогава наистина е лек, той не ни тежи, той ни възвисява. Постът очистя не само телата, но най-вече човешките души, човешките мисли, човешките съвести. Това е значението и смисълът на църковния пост. И затова Светата Църква ежедневно чете в храмовете текстове от Свещеното Писание, които да ни насочват нашето внимание, нашите сърца и нашите мисли именно към Бога
към значението на този пост, който го посвещаваме за най-голямото събитие, което, както казах, Възкресението Христово. Не само с очистени тела, но най-вече с очистени съвести, с очистени сърца и мисли. И тогава постът, наистина всеки един от вас може да признае в себе си, че той е лек, богоугоден и спасителен. Извървяхме само първата седмица на този Велик пост. Предстоят ни още 6 седмици, през които трябва да продължим да насочим нашето внимание, нашите молитви, нашите сърца към Бога. По време на Великия пост Сатаната изпраща най-големи изпитания на християните. Именно на християните, защото те постат в името на Бога. На тези, които вече са обърнали гръб или още не са погледнали към Бога, за тях няма какво да бъдат изкушавани. Те са си изкушени, но тези от нас, които са се посветили в служба на Христос, трябва да бъдем с засилено внимание, да се предпазваме от лоши мисли, от лоши слова, думи, от лоши дела. И когато се появи такова изпитание, да изобразим върху себе си Христовият кръст, който да ни предпази и да ни помогне да преодолеем тези изпитания. И тогава, когато преминем този път на Христовите изпитания, тогава сърцата ни наистина ще бъдат изпълнени с духовна радост, защото постът е бил в името на Бога и Той ни благославя и спасява. И занапред пожелавам леки и спасителни пости за много и благословени години. Амин.